Здравей хора, аз съм Ангел, с мен е новото ми дуо Дани. И в момента сме... Колко кило си? Аз съм 8. А не 8, а 5. Аз съм 7. Сели дръмгъл, сели дръмгъл. Добре, изчак само се ме откидна. Махам... Не... Махам скара, махам скара. Пакам. Пием минита. Ти имах ли бигла? Няма. Как сме 8 човека в така зона, бе? Помощ, пред мен. Имаш ли му спадло? До мене, не, нямам. Трябва да бягам зона. Ела. Идам. Ема човек? Това казвам брак. Двама, браво. Най! Аз и да, Наура умира. Наура умира, где Таури умират, да знаеш? Найс? Сам си. Не, Наура не падна. Найс? 3-6. Димай ме, Найс! Айде, умра. Бандай, базука, бандай, базука! Три човека. Едно. На колко кръста? 35. Добре, 50. Ти мра. Ми имаш ми трето място. Също паднахме в лези, там направихме около... Колко? 6 кило направихме в лези, долу на водопада направихме около 2. Найс! Едно в едно сте! Еееее! Вкара ти рокет, ще умреш. Убивай го! На едно е. Умре от Сторм. Не го наоскопвай, не се легай. Няма. Искам да имаме. Айде! Найс, бе! Първата ми игра! Първа игра, първа победа. Арена. Да.